Здравейте, приятели! Това е първи епизод на поредицата на Майнкрафт с мап. Това ще е просто сервера на брат ми и аз ще снимам епизода. Първи епизод. И така. Здрасти. Здравейте, приятели. Не това бе. Не мобизен. Махни се, бе. Аз вече снимам, нали? Тук нещо ми се върти. Повишаване. Брата, тя и се тръгне. Да. Вашето устройство е в оптимално състояние. Така, влизаме в Майнкрафт. Аз добавих преди малко в Майнкрафт. Еди, дай. Няма да правим. Не става нещо. Ще съдим само мап. Maps. Това ще го оправим другото. Но сега ще играем на някой мапс от Maps. Тук са супер яки, но играем на Survival. Разбира се, така да е Custom Friday for И така, приятели, стига да е, ще го кача в интернет. Кнар. Такава ми е темата на Майнкрафт днес. В 0.13.0 апна Камоджанка Б. Камоджанка Б. Така, Minecraft Activation. Айде, влизай. О, а на мен е само половината от света. Глей. На мен е само половината свят. При мен си се вижда, виж. А виж при мен какво е? Чакай ма. Чакай. Гледай при мен какво е, гледай при мен се вижда. А гледай, при мен кокошката ходеше във въздуха. А гледай при мен. И при тебе е същото. Я отначало да го рестартираме. Не излезе от сервера. Аз още си седа в него. Аз се оправи. А при мене не се. Виж. А гледай. И айде да не пак на дни. Добре се пром. При мен само половината се е оправило. Една кокошка още си лети във въздух. И при мене се оправи. Само половината, нали? Да. И нищо. Живеем на половина свят. Ще трябва да щупа леда, за да вляза. Добре. Вода! Тук има вода, бе. От него излезна вода. Нищо, тя не влиза отвътре. Има стъкло в него. Ето тук се разхождам някъде си. Виждаш ли ми надписа? Аз ти го виждам своя. Ебат, ти замката на половина. А при мен замъката само на половина. Айде влезни при мен. Троша стъкла някъде си. Абе къде отиваш, мен? Ти минава не, бе? Назад там не беше. Ела, айде идвай. Виждате ли? Ето бе. Идвам при тебе. Ама не мога да мина през вратите. Ще трябва да мина през чупения прозорец. Където чупих. Еме. Не ме би. Не. Че ще своя някой друг. Те още не си... Чудовищата са ти включени. Еми, ще ги изключа. Защото ми тече яденето. Еми, така е по-яко. Чудовища? Тече ти яденето, така тече. Давай да е готов е.
Дано то да е цял. А не на половинка. А па сигурно, ако то не е на половинка, сигурно па няма да тръгне. Махни се, бе. Си е така. Така. Да. Брат, ти не може да тръгне, само те, които са на половина тръгват. Като онова Minecraft City. Да. Нали? Не е това, бе, Minecraft City. Просто ти зарежда има половин свят, както ония. Да. И ти си ходиш у нищото. Да, аз да не мога хода в нищото. Аз на ония пилот, дето аз си хода и виждам света, ти е така. Спираш е така и мога мръзнеш. Нали? Да. Така зомби арена беше, че е нова преди 3 години. Преди 2, като играхме на Хауей, още ли си е нова? Свали ли я? Зомби арена. Не. Защо е? Не сваляй зомби арена. Та тя даже не тръгна до половината. Не, това не е зомби арена, виж кое е това. Искаш ли последното парче шоколад? Това е моето. Та ти го изяде. Да, знам. Пази, маркира си територията. Къде си изпитал? Като изядеш шоколад си маркира територията. Къде си? Числова си? Където е само на половина. Да. И Това е ще... 1 мегабайт. А той телефон ми е около... Той телефон ми е 8000 мегабайт. 8 гигабайта са 8000 мегабайт. Коремни преси. Виж какво с конемни преси, бе. Глей. Не се правят така. Виж така. Не така. Трябва цялото ти тяло да стане. Ма не, ти трябва да се държиш за главата през цялото време.